Е, бате. Ама то това не е като аз съм госта, просто си чуя разговор. Просто си лафам, да, това е случайен превоз. Ти, аз мога да ти задавам въпроси. Окуражавам го, искам и аз се почувствам важен. Добре. Не, шегувам само, да, може. А, така, само все пак някакво интро, нали? Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен Христо. Тук сме в студиото с Роби днес. Роби, здрасти, брат. Здрасти, Христо. Здравейте, хора. Сега интрото какво е? Това е рубриката Случайен превоз, за които някои от вас знаят, че с Робката я правим. Той е бил един път официално гост, с официално интервю, първия гост, втория гост. Така ли, бе? Втория гост на този подкаст. И правим тази рубрика Случайен превоз, в която обсъждаме интересни неща от нашия креативен и творчески път. Това е втория път, който я правим. Първия получихме много добри отзиви, затова продължаваме сега. И така, здравейте отново, благодаря ви, че сте тук и слушате и гледате. Това е Креативен живот, подкастът на хората, които развиват себе си, развиват средата около тях и искат да бъдат по-добри в каквото и да е това, което те правят. Точно така. Не ли, брат? А ние сме едни от тези хора. Точно, брат. Както и да звучи. Позволили сме си днес да искам да не измием чашите, които... И да пием безкофеиново кафе от тези рекламни чаши. Лаваца може да ни спонсорират. Който иска, може да ни спонсорира. А който от вас се кефи, може да ни подкрепи и мен и Роби в социалните мрежи. Може да споделите този епизод. Може да се абонирате за канала. Може да дарите и в Patreon, ако от това желаете. Да. С Робката почнахме да си говорим вече от един час, загряваме за този подкаст. И си говорихме за няколко неща. И последното, което си говорихме, беше експеримента. Mm-hmm. И ти искаш ли да кажеш, брат, всъщност малко повече? Кое точно за експеримент? Конкретно за моя последен албум. Да, защото ти каза, че той е един експеримент. Да, достигнахме до извода, че моя последен албум е експеримент, когато ти каза, че песните са много различни една от друга, докато предпоследния ми е по-укомплектован. Или така да се каже. Аз също съм съгласен с теб. Мисля, че бях в период от живота си тогава, когато исках да опитвам различни неща. Исках да направя нещо различно и може би нямах толкова вяра в себе си, че едно от тия неща ще бъде най-хубавото и трябва да заложа специално, конкретно само на него. Mm. Затова предполагам, така анализирайки ситуацията сега след време, че това е довело до решението ми да направя толкова различни песни и да ги окомплектувам в един албум, който всъщност после стана така главния спомен за последната ми квартира, за горе 12, но това някакво не силно. Не, това е много да интересно, брат. Кажи, смисъл, знам, че твоите последователи, част, които са дошли да гледат тук сега, да. Го знаят това, ама някои други хора не знаят. Албума се казва за горе 12, защото... Албума се казва за горе 12, защото това е адреса на последната ми квартира, в която живях 4-5 години някъде. Да. И всяка една от тия 12 парчета са някакъв конкретен спомен от случка, която ми се е случила през тия 4 години в тая квартира. Да. И затова реших да кръстя албума за горе 12. Затова и песните са толкова различни една от друга, защото живота ми беше много динамичен. Имаше както хубави, така и не толкова хубави неща, които ми се случват. И всяко си звучи различно само по себе си. Да. И да, както вече казах, албума беше експеримент. Дали добър или не, това времето ще покаже. Но с тебе точно обсъждахме, че почти не го промотирах. Не го рекламирах много. Да. Точно защото беше експеримент и нямах, може би, вяра в себе си, че този експеримент ще даде добър резултат. И може би трябваше да имам малко повече вяра. Това ли е равносметката от този експеримент, който ти за сега си извадил? Да, равносметката е, че всички хора, които го чуха, а това са хора, които са го... до които албума е достигнал органично, да. Без реклама. Да. Всички тия хора ми даваха супер добра обратна връзка. Да.
което означава, че е трябвало аз да вярвам повече в себе си и да предизвикам повече хайп с този албум, повече контент, клипчета, реклами, ако щеш. Да. Предния албум? Да, беше по-различно. Тогава направи повече хайп. Да. Дори аз идвах с теб един ден, разнасяхме, доставяхме дисковете на хора, които предварително си купиха албума преди да го чуят въобще. Да. Което значи, че база има, аудитория има. Още тогава, преди този новия. И ти стратегически подходи. Но... То даже това не беше стратегическо обмислено решение. Просто исках да дам нещо на хората. Ага, т.е. ти не си мислил, чай сега аз имам едно парче контент. Да, да го погледнем бизнеса. Аз знам, че звучи гадно за всички артисти, но имаш едно парче контент и си мислил как да го разпръснеш на повече. Но пък просто съм вярвал много повече в това парче контент. Да. Отколкото явно в сегашния албум, защото тогава вярата ми в че това нещо е добро, ме е предизвикала да правя неща, с които това нещо да достигне до хората. Докато сега, понеже вярата ми най-вероятно била по-малка, съм го рекламирал малко по-малко. Да. И този експеримент, поуката от него е, че трябва да вярвам повече от себе си. В себе си. И за следващата ми авторска песен се пригответе за голям хайп. Тега ли? Която предстои октомври месец. Октомври ново парче. Да. Да, ще го представя в бар Петък, 19 октомври, който гледа, заповядайте. Сигурно ли е това? Да. За първ път публично в подкаста на Христо. Още не е обявено, ама сега го обявявам. Е, сега ще стигне до стотици хиляди. Да. Няма значение, ще стигне до някой. Много се радвам, че го казваш тук за първ път, брат. За мен е много яко. То не е само това, аз това за албума го казвам за първ път някъде. Нали? Да. Смисъл, ние сме си говорили, но много е ценно, че го казваш, братле. Защото не знам кой гледа, но някой гледа и аз съм убеден, че това някой един човек или колкото и да са. Ще канекнат, братле. Дори аз канектвам, братле, защото аз... Извода е, че трябва да вярваш в себе си просто. Ако правиш нещо, вярвай в него... Защото ти, ако не си вярваш, хората няма да ти повярват. Ей, това е. Много интересно, че предната ни рубрика, защото този случайен превоз има някаква посока, нали? То няма как. Ние не сме аматьори. Ние не говорим глупости. Да. Тук не сме от тия, дето пушат наргиле и говорят глупости. Сигурност не сме от тия хора. Дори да пушим наргиле. Е, понякога си пушим наргиле. Да, ама не го записваме. Това е разликата. Не, че не сме фалшиви. Но предния път темата беше импостър синдром. Да, верно. Така, и ето сега се връщаме пак към нея. И просто вярвайте в себе си. Виж, постоянно ни връща към това нещо. Ама той неизбежно постоянно творчеството е те връща на там. Защото ти правиш нещо, брат. Стигаш до едно ниво. Ставаш добър в него. И ти си амбициозен човек. И искаш да надградиш себе си. Какъв е начинът да надградиш себе си? Според тебе. Ами, един начин е да се обградиш с хора, които са по-добри от теб и да се учиш от тях. Окей. Другия начин е, ако нямаш такива хора покрай себе си, да намериш в интернет пространството някакви неща. Да. Вече всичко е толкова лесно достъпно. Просто да си проактивен. Да. В всичките тия случаи, вариантът е ти да опиташ да направиш нещо по-добро от това, което си направил, да се предизвикаш. Да. Което предизвикателство ще те докара до трудности. Защото искаш да вдигнеш нивото. Както си бил преди 2 години, примерно. Да. Когато си се чувствал в импостър синдром. И сега, ти тъй като искаш да се надградиш, ти пак ще влезеш в този филм. И пак ще си кажеш, май аз не струвам чак толкова много. Защото ти се опитваш да направиш нещо различно и нещо ново, което гарантира трудности, гарантира предизвикателства, гарантира. Дори да се обградиш с по-добри хора. Това е супер и е много важно. Обаче тия по-добри хора, ти си един човек, който човек е, нали, както казах, Казанзакис, направен от какво беше? Кал, кръв и сънища, нещо е такова. Изтъкан си от съмнения, човек. И ще почне да си казва,
Да, бе, брат, ама, примерно, той робката е много по-добър от мен. Има повече последователи. Аз какво да се сравнявам с него? Примерно, примерно. И е безкрайно и нормално да се вкараш в импостър синдрома, макар че вече имаш прямо опит и нещата са ти много по-добри, човек, от преди години, когато дори... Да. Просто да. Достигаш, извинявай, ще прекъсвам, става една въртележка. Да. Постоянно се опитваш да си по-добър и по-добър и по-добър и сякаш няма лимит на това добро, което искаш да достигнеш и не знаеш наистина кое е най-доброто от себе си, на което си способен. Идва един етап, в който трябва да си кажеш, това е много добро. Да. Това е много добро. Може и да има по-добро, на което съм способен, но все още не съм там. За момента това е най-доброто, заповядайте. Да. Просто ти трябва да си вярваш, че за момента това е най-доброто. Да. Както казва Майя Ангел, тази известна авторка, If I knew better, I would do better. Не е нужно да се осъждаш за това, което си направил. Сега може още само след един месец ти можеш да знаеш, че ако беше сменил китарката с друго, да. Щеш да пръсне. Обаче в този един момент ти... Това е най-доброто, което си имал в себе си и това е, което си можел да дадеш. Не се осъждай, остави го, направи го, продължи напред. Ще дойде следващото. Много яко. Последния ни случайен превоз. Между другото, ако някой се чуди защо тая рубрика се казва така, е за всичките автобуси, които... Как може един автобус да ходи някъде да пътува, пълен с хора и на него да пише случайен превоз? Как случайно ли тия 25 човека са качели в маршрутката и отиват на екскурзия в Бачковския манастир, въртле? Всичките тия автобуси, които отиват от точка А до точка Б, на тях пише случайен превоз. Те са се качили. 25 човека, пенсионерския клуб, на Казанлък е качен и отива на екскурзия в Бачковския манастир. Не е случайно. Може би заради да кажат на хората, че това не е нещо, което може да се качиш да си платиш и да отидеш от точка А до точка Б. Е нещо организирано. Примерно, не е София Варна. И аз така предполагам, обаче, но макев начинът, по който се окръстили. Може да организирам превоз. Може, да. Да пише екскурзия. Anyway, харесва ми. Сигурно има административна мярка, която оправдава това наименование, но го откранах взима на рубриката. Яко е, яко е. Та случайно отидахме на импостър синдрома от темата за експеримента, но... Предните ни разговори се въртяха също около свободата и това, че сме напуснали работа и сме фриленсъри. Да. Да кажем 2-3 приказки за тази работа, защото аз виждам, че на хората им е много интересно и сега попъпват и някакви вече някакви странички, гледам някакви бизнеси, които ти помагат да си фриленсър. А. Да. Кажи ми, какво се изразява твоята фриленс практика? В момента, брат. Защото ти си музикант, аз се съмнявам да изкарваш някакви пари от музика. Това въобще... Много интересно, ама аз не гледам на себе си като фриленсър. А, така, кажи ми да, как гледам. Да, не знам защо. Еми, аз откакто напуснах работа, гледам на себе си като собственик на студио. Тоест, просто малък така, бизнес. Да, в главата ми аз... Менажирам малък бизнес, аз съм фриленсър, който ти мога да наемеш просто и да работиме. Не мога ли? Може би това... Можеш? Не в един смисъл. Можеш, ти можеш. Да. Ама може би това ми помага, защото се опитвам да гледам малко по надалече и малко по отгоре. Сега не знам доколко е добро това мое мислене. На мен ми помага от гледна точка на това, че виждам сигурност. Да. Примерно аз не си мисля след една година дали ще намеря 2-3 клиенти, а си мисля как да развия бизнеса си, така че за да изкарва повече пари. Е, братле, извиняй, ама ти се занимаваш с музика, артист човек си и току-що ми казваш, че всичко това го прави за да изкарваш пари. Не е ли много печалбарско и корисно това мислене, брат? Ти не го ли правиш, защото ти харесва да се занимаваш с музика? Не, не го ли правиш да помагаш на хората? Има ги и двете неща. От едната страна аз трябва да се издържам по някакъв начин.
И просто ми доставя удоволствие, може би защото имам много опит в корпоративна среда. Да. Доставят ми удоволствие числата, статистиката, анализите, стратегическото мислене. Mm. От друга страна идва артистизма и креативното мислене. Нали? Тия двете неща според мен не си пречат, а само си помагат. Защото едното помага на другото, нали? И другото помага. Нали, това вече го казах, но просто когато си артист и можеш да погледнеш малко отгоре, да видиш числата, mm. виж на къде отиваш, това ти дава малко повече сигурност. Mm. А като имаш сигурност, се чувстваш по-спокоен да твориш. Mm. That's it. Да. Когато твориш, пък идва сигурността от гледна точка на доходи. Mm. И кръга се завърта. При мен това работи в момента. Да. Това мога да кажа аз, ако обичате интервю. Пиратките пречат. А кажи при тебе как е всъщност, защото ти също си на подобно DRG. Да, много интересно. Много интересно, брат. Аз много се радвам. Ние в момента сме тук в моето студио, което се записва още едно предаване по принцип, което аз не участвам. И сме до твоето студио. Да. Което благодаря на теб, аз имах място, на което да се записвам подкаст в началото, брат. Аз съм ти много благодарен винаги за това. И преди това, като се запознахме, деца вика, и двамата имахме някакви YouTube канали, моят си беше хаотичен, твой си беше нишов, съответно твой е доста повече грона. Нали, от към субскрайбъри в YouTube, ти беше много по-постоянен. Но и двамата там напуснахме работа, станахме фриленсери и този път върви много интересно и постоянно мога да се правим аналози и да си говорим ти къде си, аз къде съм, да си даваме съвети. Да. Това е безкрайно богатство. Mm. Препоръчвам на всеки да си намери поне един такъв приятел и да не се предснява да иска съвети от него. Да. Аз имам и друг. Не се само ти. Те, майка, в ефир ти го казвам. Но съответно този въпрос, който ти зададох за това не е ли корисно и да говориш за пари, пък ти си артист, сега, надявам се, че всички разбраха, нали, че аз нарочно да питам и се правя интересен, защото това е обществената нагласа. Да, аз съм на сходна позиция и искам да отговоря на това, но искам да кажа, ето къде тази книга е там, Жълтата на Сет Годин. Аз тази я прочетох. Прочете ли я да практис? Тя говори също подобни неща. Аз като прочетах и тя да Icarus Deception, Icarus Deception, не знам как се произнасяш, ме извинявате, някой ако знае да пише. Те често хората ми пишат в коментари, че бъркам произношения или буквички. Какво да направя? Те са подредени тук книгите. 12 правила за живота. Сет Годин да Icarus Deception. Да практис на Сет Годин. И отгоре това е вътрешна гума за колело. Ага. Която се оказа, че е грешна на някой, ако му трябва. 23, 32, 700. Както те. За тия, които ме търпят, благодаря ви, обичам ви. Та книга на Сет Годин. Брат, стига след час. Да, съм. Ще бутка микрофона. А, има някаква снимка по сега. Тази снимка от Малдивите е на момиченце. То не се вижда се тя. Ще... Как ти Значи снимаш малки момиченца в Малдивите. Това не прозвуча добре. Тази книга, аз имам клипче за тази книга. How high you can fly. How high will you fly. Тука леко с инвентара. Тука пише нещо много важно. Че за да си артист, не значи, че трябва да си някой маняк, дето павка цигарки свети на ръка, целият е татуиран, въпреки че ние го правим понякога това. Целият е в тату си, облича се алтернативно и прави някаква музика, която никой не разбира, или рисува картини, които всеки втори рисува. Или се опитва да прави фотография, която всеки втори прави. Това въобще не значи да си артист. Това значи да си копикет. Ако искаш да бъдеш смислен и успешен артист, първо, че някой трябва да те харесва и да те слуша. И второ, това да правиш бизнес. Не значи, че ти не си артист. Това, че изкарваш пари с изкуството си, значи, че ти си професионалист. Добре казано.
Аматьорите са тия, които не са склонни да имат дисциплина, да имат навици, да са готови да обещават нещо на хората им, да им го дадат, да се подобряват всеки ден и да получават пари за изкуството си. Защото бягат отговорност. Професионалистите излизат и са там за своята аудитория, за хората, на които са избрали да служат, човече, всеки ден. В бизнеса, в маркетинга е абсолютно същото. И тази книга, като я прочетах преди 5-4 години някъде, не знам кога, го осъзнах това нещо. И заради нея имам YouTube канал, заради нея правя всички тия неща. Аз не съм стигнал до там, където искам да бъда или които съм си мечтал, докато чета тази книга. Нали, аз не се прехранвам от контента, който... Аз не се прехранвам от този подкаст. Аз само инвестирам в този подкаст. Но се прехранвам от фриленс частта и от труда си. Ти също си, според мен, бизнес оунър. Да. Може би ще ти помогне, ако почнеш да го мислиш по този начин. Исках да стигна до там. Аз много говоря. Аз всъщност те поканих, братле, да мога аз да си говоря. Не бе, спокойно, ме е интересно. Мисълта ми е, абсолютно в момента виждам себе си като бизнес оунър. Точно така. Преди година говориш, съм фриленсър. Да. Само, че виждам, че ако искам да направя нещо, аз трябва да се откажа от момента, в който аз имам емоционална връзка с труда, който правя. Ако искам труда, който правя да е по-добър за моите клиенти, в много често от случаите аз имам нужда помощ от други хора. Което значи, че аз превръщам това в малък бизнес, който работи с фриленсъри, други, който работи с други хора, които имат майндсета на малкия бизнес. И е тази книга, The Company of One, се казва, ми помогна да мисля по този начин. Тя разгледа на нещата, защо понякога е по-добре да си малък. Това съм е чувал. Чувал ли си тя? Яка ли? Ми вземи, виша, може да попрочетеш. Тя разглежда за това, защо е добре да няма нужда да скелваш, за да станеш успешен бизнес, да живееш добре, да изкарваш много пари. Но да, аз, нали, това е малко друга посока, но абсолютно гледам всичко това като малък бизнес в момента и съм се откъснал от майндсета, че съм... То дори ако си фриленсър, не значи пак, че трябва да вършиш всичката работа сам, бе, човек. Аз не съм достигнал до момента, в който някой да ми помага. Нямах това предвид, като казах, че го гледам като бизнес. Малко префарцунено прозвуча. Не звучи. Както казах преди малко, брат, трябва да вярваме в себе си. Исках да кажа, че просто избягвам да гледам на себе си като човек, който може да бъде просто наед за нещо. Да. От някакви хора. Да. Искам да бъда човек, който дава стойност по някакъв начин и който може да предаде тази стойност на други хора и те да я предават. Да. Не съм достигнал още до този етап, но гледам да съм с това мислене. Кога се появи мисленето при тебе, че ти искаш да дадеш стойност на другите хора, ама такова, братле, да е истинско, да го усещаш отвътре, че ти днес искаш да станеш и да направиш някакво парче, изкуство, да създадеш песен или да направиш клипче като тия, които правиш в YouTube или в TikTok, които наистина да помогнат на някой, ама наистина не, защото ти да станеш популярна, ами наистина да помогнеш на хората, които стръгват и се минават през това, пред което ти преминаваш. Аз не правя много такъв контент. По-скоро ти трябва да отговориш на този въпрос. Добре, аз ще отговоря. Моя контент, да. Но понеже го каза ти... От началото го правих повече, като че ли, защото виждах проблеми, на които аз не мога да намеря решение никъде в българското YouTube пространство. Да. Тогава правих повече такива по-нишови битмейкърски неща. Вече страня, защото смятам, че съм се изчерпал. Да. И имам амбиции да достигна до по-голяма аудитория, да не съм в тая ниша само. Да. И отначало ми доставаше удоволствие, защото аз не намирах никъде тия отговори. Много време ги търсех. И самата идея, че мога да помогна на някой да му стесня пъта, да, от въпроса към отговора. Да. Затова го правих. Другото е, че обратната връзка и валидацията винаги ме е зареждала. Да. За песните, примерно, като си на концерти, хората ти пляскат, ти дават енергията си. Вчера, брат, гледахме филма за Елвис, не знам дали си го гледал. Не.
Много силно го препоръчвам. Много як филм. Добре. И там точно се разказва за това как Елвис е бил себе си, само единствено на сцената, брат. Всъщност наистина себе си. Да. Там се е чувствал единствено щастлив. Може бе да се отпусне. Всичките му други аспекти от живота извън сцената са куцали супер здраво. Здравословното му състояние, нали, връзката му с жена му, бизнеса, всичко. Което означава, че за един артист това, което го прави щастлив и което го зарежда, е просто обратната връзка от публиката. Да. Като си покажеш нещото и като си дадеш енергията, както ти ми каза в предишния разговор, някой да ти я преработи и да ти я върне двойна обратно. Да. А така ти я връща даже петорна, десеторна. Да. И това е супер зареждащо и мотивиращо и каращо те да твориш отново. Ние тук отидахме на едно друго място, обаче е интересно. Аз гледах скоро за малко за Мерлин Монро филма. Аз не знаех, че тя е била... Як ли? Да. Това става накрая малко политическо, нали, за смъртта и защо то още не е ясно точно какво. Нали, вярва се, че отношенията е с Кенеди, братята Кенеди въобще. Да. Но друга ми е мисълта, аз не знаех, че тя е била изоставена, сирак. Окей. Okay. И после става зверски известна. Тя става една от най-известните и обичани личности, актриси, която тази сцена познава тогава. Да. И все още. Толкова години. И има едно вярване такова за някои артисти, че вратле си self-obsessed, примерно, ти си зверски нарцисист и искаш хората да те боготворят. Или ти липсва някъде нещо. Тя е била изоставена и не е получавала любов от никой. И иска да я получи от публиката, от хората. И тя всъщност цял живот се доказва на някой да я обича. Това е. От една страна, ако това е причината, тя никога нямаш да достигне до това ниво. Но от друга, ако това е причината, звучи малко тъжно да ева. И не мога да разбера, аз не мисля, че това е само, но ти като човек, който... Аре, аз съм излизал на сцена и покрай танците и тия други неща да правя. Но ти какво мислиш? Има ли го този момент, че някои хора, да я възпираме за по-въл празнина и затова е бил на сцената по този начин? Какво мислиш? Със сигурност го има. Това е като наркотик, човек. Просто е чувство на огромна валидация. Да. Огромно браво. Да. Кой не се чувства добре, като го потупат по рамо, така браво, браво. Момче. Не ли? Просто е така. И дори да ти е липсвало това, ако ти е липсвало, сигурно още по-силно чувството. Да. Но дори да не ти е липсвало, пак става супер приятно, защото е нещо, което дори като малък да се сте обсипвали с любов, според мен, ще порастеш с това пак, че ще искаш да те обсипват с любов. Да, виж, това е. Кой не обича да го обсипват с любов? Кой не обича да го обсипват с любов? Според мен просто е пристрастящо. Да. И аз мисля, че е пристрастящо. Яко е и те кара да се чувстваш сякаш има смисъл, че си, защо си тук. Да. Правейки ги тези хора щастливи. Да, сякаш има защо ти да си тук на тази земя. Все едно си изпълняваш целта, за която си създаден. Да. Такова е чувството. Зарадва се някой. А представи си в такива мащаби, като Мерлин Монро и Елвис Пресли. Инсейн, братле. То може би човешкият ум не е създаден да побира толкова много енергия и емоция. И аз така мисля, да. На такова ниво. Да. И тогава те са били мадафака звездите. В смисъл сега, да я знам, някой си там топ актьор, дори, който ние сме много далеч от него, може да се отвори, брат, инстаграма, да качи едно селфи, мелфи, да се почувстваш по-близък до него. Обаче тогава само папараци, жълти медии, къв ти е живота, тотално друг филм. Тотално образа, който ти имаш за този човек е тотално различен. Пак друга тема. Но това, което ти каза... Той сега има такива хора с толкова известни, но може би
днешно време е по-лесно да ги менажираш тия неща. Абе, брат, знаеш какво осъзнах току-що? Тотално оф... На стената рачката, дето записва. О, вау, фак, брат. Хората, които не виждат, на стената срещу нас има снимки на Елвис Пресли и Мерлин Монро. И само на тях двамата. Да. Човек. Аз съм потрясен. Чакай, аз ще го запиша от тук да, да се види малко инсайдерско такова. Това е много странно. Това ни е обяда, който ядохме с Роби. И това отсреща с тия двамата души и светлината. И... Това е много странно. Добре, добре, добре. Окей. Интересен, интересно дали ни програмира това да говорим за тях. Не. По-скоро това, че вчера съм гледал филма. Да, и аз при две седмици. Добре, брат, тая рубрика по принцип е по-кратка от подкаста. Върви към своя край. И затова ще отворя Инстаграм да видя дали това... Ние нищо не кътваме, между другото. Пуснахме тук едно стори при 20 минути. Има ли някакви въпроси? Няма въпроси. Така че няма да... брат, кажи за... Другото, което искахме да говорим, освен фриленс, социал медиа. Какво за социал медиа? TikTok, ме интересува. Последък преоткрих TikTok. Кажи ми, и аз го преоткрих, написах оня ден в имейла, който си изпратих до, от хубавото мейл листа. Ако не сте се записали, запишете се за от хубавото. Да, готино е, запишете се, аз съм записан. Да, Роби ги чете нещата. Да. И какво? Ти качваш TikTok, вече имаш над 10 000 фолвора там. А те бяха още от преди натрупани. Как ги натрупа в началото? С рачката качвахме някакви смешни видеа от офиса. Не знам дали си ги гледал. Гледал съм. Това беше преди 2-3 години. Да. Ама като че ли преди 2-3 години контента в TikTok беше много странен. Да. Някакви много изпростели неща бяха. Да. Мен ме мотивира това, че реших първо да вярвам повече в себе си, да се опитам... Просто за експеримента пак хванах една от песните от албума и почнах да правя тиктоци с нея, човеки. Някакви слушания, някакви нови гледания в YouTube, тя песента се възроди. Тоест оттам ти дойдоха... Да. Да, ти говори за мъжки сълзи, нали? За мъжки сълзи. Която преди няколко 5-6 месеца или колко качи? Еми, април я качих. Да. 2-3. Не, нещо се обърках. Добре, де. И... Та, едното е това, нали, че исках да, да пробвам да рекламирам песента си. Другото е, че от време на време Гари Ви ми излиза. You should post more TikToks. Нали? Че хората са там сега. Че губиш предимство, нали, ако не пускаш там. И викам, аз ще пробвам. Аре да ви има. И наистина, почнах също да разцъквам из TikTok. Алгоритъмът ме научи. И в момента ми излизат само готини музикални някакви tips and tricks, някакви музикални неща. Да, много яко. Музикален маркетинг, как се прави, примерно. Да. И ми зад готини работи. И всъщност се вдъхновяваш, се зареждаш. Да. Кажи ти, ти също почва да пускаш. Ем да, ама аз пускам от седмица и половина. Ето и аз. Аз влезнах и видях, че ти качваш някакви неща. Аз не знаех, че качваш всъщност. Знаех, че преди качваш и някакви. Аз качвам. Знам, че някакви тиктокъри им прави някакви песни и някакви такива. Да, това беше преди да съм качвал по един-два пъти на 2 месеца. Да. Докато сега си качвам по-редовно. Но искаш да кажеш, че според теб вече има смислено съдържание в тази мрежа. Да. Не са само тинейджери, не са само етнически групировки, които пеят песни. Или танцуват. Или танцуват песни и са тотално изпростяли. 1.50? Да. Не са само мечос. Самолета, хеликоптера. Самолета. Не са само жени, които си промотират OnlyFans страницата в TikTok. Да, има качествено съдържание там. Да. Дойдоха и другите хора. Да. Там са. Там са, нали? Еми аз какво да кажа, аз при седмица нещо си отворих TikTok и осъзнах, че правя съдържание за Reels, което може да тръгне и там. Да. Сега моят план е следващия месец да започнат се появяват кратки откъси от този подкаст в Instagram, TikTok и YouTube Shorts. И викам, добре бе, аз сега тук се вдъхновявам, правя Reels с личен си профил, защото ме пробвам да кача в TikTok, какво прече. И съм го правил и преди. Примерно, най-гледаният ми Instagram Reel, който направих още в началото на Reels, как се прави мусака, пълен булшит, над 60 000 събра, тогава като го качих, което беше супер много.
Качи го в TikTok също един месец след това. Нищо, човек там, 500 гледания. Mm. И съм качвал няколко работи, едно клипче от Малдиви бях качил, някакви тъпоти и как тренирам, нищо не събираше гледания. И сега влизам и аз следях 20 няколко човека и ме следваха 20 няколко човека в тази мрежа. И качих няколко клипчета, които говоря за продуктивност и създаване на контент. И още първото гръмна и направи прямо 5000 гледания. Добре, замислял ли си се, че може би съдържанието ти е по-добро в момента? Да. Затова не е била виновна мрежата. Също и мисля, че и хората, които са дошли в мрежата сега, са хора, които имат интерес към такъв тип съдържание. Да. Че все има още има такива хора, да. Все още има natural reach в тази мрежа, natural engagement, но защото в Instagram почти го няма. Да. Дори реал, някой реал за успяваш да направиш гледания. Те са други фактори, най-вече тренди музики, мен това ми помага. И най-хубавото е, че има engagement от човек. Някакви хора почеха да пишат коментари и да се сейфат. И накрая на деня ти да се почувстваш, че труда ти... Аз не съм получил нищо на среща все още. Обаче, като виж, че някой все пак го консумира това съдържание, ти е готино, човек. Не всички неща, дето съм качил. Определено, да. Но за седмица да дигнеш от 29 на 250 фолуара, без... Като в същото време същия контент в Instagram, който е направен по принцип за Instagram, с всичко, което следва Instagram, ти е докарал минус няколко фолуара и... 5 пъти по-малко рич и коментари engagement. Ще ти дам аз един съвет, който получих от Гари Ви, като се чухме по телефона. Гари Ви казал, да. Абе, о. Прави контент, предназначен специално за мрежата, в която ще го качваш. Това е много добър съвет, да. Седни и пробай за експеримента да направиш 5 клипчета, както ще ги направиш на Reels и 5 клипчета, както в TikTok. Да. Това е много добър съвет. Помисли TikTok потребителя как консумира тая мрежа, защото ние консумираме всяка една мрежа по различен начин. Ами, аз малко ще вляза на контра, ама малко. Защото този съвет е такъв, абсолютно адекватен. Аз лично съм го дал на някакви хора. Оня ден Крис До го каза в едно негово видео също. И обаче, виж, аз ги правих тия клипчета за Instagram, брат, пък в TikTok кръгнаха по-добре. Да. От една страна. Да. От друга експериментираш пък да видиш коя мрежа, какво съдържание всъщност ще върви. Като пуснеш едно и също в три мрежи, разбираш то за коя е. Да. Но си много прав, да. В смисъл, това, дето е станало вайрал в Instagram, с музика за Instagram, в TikTok не стана вайрал. Mm. И това е много добър съвет. Проблемът е, че аз за щастие успявам в момента да си планирам времето така, че да бачвам контента и да съм доста продуктивен. Но в крайна сметка ти като правиш за 4 различни платформи съдържание, то е full time job в един момент. Не, ти мога да направиш едно съдържание, но да го форматираш да. Да. По начин, който ще е добре за мрежата. Ай, при тебе те едно се препокриват Reels и TikTok. Да. Например, не мога да си пуснеш YouTube видеото в TikTok. Да, не става. За TikTok според мен трябва да мислиш да няма абсолютно нищо излишно. Да. Защото алгоритъма, мисля, че пак също е average watch time, като в YouTube. Да, то навсякъде и в инстата е така, брат. Навсякъде в момента, това, което виждам и чувам, алгоритъма е някаква мистерия, нали? Обаче най-важното, което всеки алгоритъм има много трудна работа. Нали? Да. Алгоритъмът иска, социалната мрежа иска да те задържи максимално много време в нея. Което значи, че алгоритъмът трябва да ти покаже нещо, което ти искаш да гледаш. Той има в момента 100 000 клипчета, които да ти покаже за следващо. И да. Трябва да избере това, което ще те задържи. Така че като човек, който прави съдържание, ти трябва да се опитваш да правиш това, дето отсрещнеш иска да гледа. И е много трудно да се покажеш на алгоритъма, той да те забележи. Но алгоритъма избира клипчета, които грабват внимание и го задържат. Точно. Което значи, че ако това колко хора го гледат и това колко хора гледат цялото, е едно от най-важните неща. Ако накараш хората да гледат цялото клипче,
ще те гледат повече хора, защото алгоритъмът си каже, тоя пич го гледат много време, сейфват го, пишат му коментари, че понякога го гледат пак. Да. Знам, че тоя пич е готин, ще го покажа на други хора, като робката да е сейф на клипчето. Точно. That's it. Знаеш, кое ме кефи в TikTok, че няма тъмне или заглавия на клиповете? Ами има тъмне или, брат? Да, ама те не оказват толкова значение. Да. То оказва значение като, а, това е клипчето. Да. То си почва тъм и си върви. Тъмнело има значение, като влежа в профила. Да, ама... И то пак не тъмнело, защото то е такова, то се върти, като нали? Гифче. Като гифче. Което значи, че ако си хитър и... Защото виждаш клипче на рандъм. Виждаш някакъв олигофрен, един път го скипваш. Прямо втори път го виждаш, заглеждаш се. Харесваш го. Влизаш му, за да го последваш. Ако е мега добро клипче, ще го последваш. Обаче в общия случай влизаш му в профила. Тогава, ако видиш, че има яки тъмнели, тогава може да има значение това, какво решение ще вземеш да го последваш. Защото ако са интересни, ще те ангажира да гледаш още. Ако са интересни, имат много гледания, със сигурност ще видиш тос олигофрен, защо има толкова гледания. И вече ако е адекватен човек и не е някакъв понци схема или поредната простутка, ще го последваш. Да. Че има... Да. Това беше... Това беше в момента, което ти го каза, и аз го допълних. Много добър съвет за всички хора, които се опитват да правят съдържание за социалните мрежи. Ако съм на вас хора, които слушаха и искахте да някой да ви последва, аз може да нямам толкова генериран рич, макар че за една седмица дигнах много, ще видим как ще продължи. Робката има над 10K в TikTok. Нали? Запишете си тия неща и ги опитайте. И елате да ни кажете после. Коментирайте, дайте ни обратна връзка. Това беше много добро. Другия вариант е, макар че не знам, ако сте много заед бизнес оунър, е да наемете някой бизнес като моя. Някой бизнес като моя. Който може да прави за вас това съдържание и да се грижи и да мисли вместо вас. И да ви помогне да достигнете до хората с качественото съдържание, без да си давате времето. Това ще си трябва да си платите, разбира се. Това работя аз. Това е бизнеса, който създавам. Смислено, качествено, професионално. И благодарение на това, в момента имам, си позволявам лукса да си записвам този подкаст, да си купя тази техника и всички тия неща. Да. Рекламирам си бизнеса. Никой няма против. Никой няма против? Да. Хубаво е много, елата да видите тук в студиото. И... Да. Аз много се кефа, брат. За кое? На този разговор. Да, готино стана. Много добри съвети давахме, приключваме го. Сега накрая трябва да има малко реклама, но нямам спонсори. Спонсора съм си аз. Дори ако в някакъв момент продължа да стръгълвам и дори ако не намеря клиенти и трябва да поработя за някой или каквото и да е, няма да го видя като провал, а ще продължа да наливам и да вярвам, защото този малък бизнес, Mad Stories, защото в момента съм ангажирал и други хора, които работят за мои клиенти, и за това може да говорим някои от следващите пъти. Брат, края на деня чувството е невероятно. С всичките трудности и всичките пъти, дето искаш да приключиш, да напуснеш, да заминеш, да спреш, да... Та, това беше нашия разговор, брат. Нещо искаш да добавиш? Ами не, как ще го кръстиш? Сега ще ми помогнеш да измислим... Вярвайте в себе си и правете тиктоци. Сега ще измислим някакъв кечи и тако. Някакво кликбейтърско заглавие трябва може да измислим. Не се сещам. Вярвайте в себе си и правете повече тикток. Това ли е го кръстиш? Не. Трябва да има нещо, което веднага те грабва. Или нещо, което успорва твое. Или нещо, което затвърждава твое вярване. Или нещо, което ти ще се почувстваш, че нещо веднага ще бенефитнеш. Примерно на ден поснах един пост, който беше не качвайте по това време на деня. Ага. Всички почнаха да... Но най-много енгейджмент от всичко, което съм правил напослед, беше този пост. Така че примерно е не правете това като артисти. Или как да не се провалиш като артист. Или как да имаш аудитория. Действай, това е. Как да успееш в TikTok.
Не, да не е TikTok. TikTok накрая хубаво го говорим. Хубаво да има конкретика. Как да успееш в социалните мрежи? Как да правиш бизнес? Как да изкараш пари като фриленсър? Ние засегнахме тия теми. Да. Мисля, че дадохме смислено съдържание. Избери си една от тях и действай. Да. И слагаме ни пачки. И след малко излизаме отвънка. Ето тук съм вилата си в Тайван, която току-що си купих. Едно дайхато съм си поръчал. Добре, приятели, благодаря ви супер много, че останахте с нас. Благодаря и аз. Роби, мерси много, брат. Пак да го направим това. Добре, ме. Другия месец. Добре. Абонирайте се, коментирайте, не пишете някакви хейтове, ако мислите, че трябва да не напишете хейтове. Има всичките линкове отдолу. Просто покажете на тия алгоритми, че ви харесва това, което сте изгледали току-що, ако ви харесва. Ако не, не го правете в крайна сметка. Важното е, нали, ти да се чувстваш добре. Ти, човека, който в момента ни гледаш. Накрая на деня, ние искахме да си поговорим, да си споделим опита и болките. С включени камери просто. Включени камери. И ако можем от този автентизъм, защото ние така си говорим по принцип, да получиш ти нещо, човек. Това е. И ако имаш хора, на които това може да свърши работа, прати им го. Ако имаш някоя приятелка, която се опитва да е social media гуру и изтръгва, прати го. Ако имаш някой приятел, който иска да изкарва пари като дизайнер, прати му го. That's it. Много ти благодаря, че слуша, че гледа. Роби, благодаря ти на тебе. Благодаря за поканата. И до скоро, благодаря човек. Благодаря ви, че слушахте. Чао.